Въвеждането на ново оборудване, предмет на настоящия проект, позволи автоматизиране на производствената дейност в iGroup ЕООД. Закупените машини са от нов клас и с нисък разход на електроенергия. Благодарение на безвъзмездната финансова помощ, предоставена по оперативна програма Развитие на конкурентоспособността на българската икономика от 2007 до 2013 година, се намали до минимум енергийното потребление в предприятието. Понижи се себестойността на единица продукция, осигури се постоянно качество на предлаганите санитарно-хигиенни продукти и се намалиха бракуваните изделия. iGroup ЕООД е създадена през 2004 година. Продуктове на асортимент включва салфетки, носни кърпи, тоалетна хартия, мокри кърпи. През 2008 година кандидатствахме по оперативна програма Конкурентоспособност. Проектът беше на стойност около 1 200 000 лева. По проекта закупихме 2 броя машини за сгъване и печатане на салфетки, 2 броя за пакетиране на салфетките и 1 машина за тоалетна хартия. Специфичното при тоалетната хартия е, че пластовете могат да се слепват, което дава допълнителна здравина и качество на хартията. По проекта наехме допълнително около 15 души. Цеха се намира в село Новачево, община Сливен. Ние сме единственото работещо предприятие в селото и жителите са доволни, че имат работа в селото. Благодарение на оперативната програма успяхме значително да увеличим пазарния си дял и да разнообразим асортимента си. В момента реализираме втори проект по оперативна програма Конкурентоспособност. Почти сме на финалната права. Очакваме до края на годината да приключим проекта. Извършената инвестиционна дейност доведе и до подобряване на условията на труд и улесняване на дейността на работниците, свързана с ръчните операции. Модернизираха се технологиите и практиките за изпълнение. Предлаганите от фирмата продукти се налагат все по-убедително на местните и чуждестранните пазари, изискващи високо качество и кратки срокове на изпълнение.